запас ме вземаха, всичките сме строени, аз съм вземал един дълъг шинел и въря най-отзад и куцам. Този човек, за когото приказвам, беше лейтенант, когато служих аз. А пък той, по едно време, чуваме: "Мат, сержант Иванов!" Слушам, викам, лейтенант Бъбев. Лейтенант Бъбев, той генерал Бъбев, командва 2000 души войници от цялата страна на състезание, 25 поделения. Да. Той командва началник на военното училище и т.н. И отида при него, хвана ме, прегърна ме. Много ти дълга шинелата. Викам, да ми се топлят краката. И мина една седмица и някой офицер вика: "Търси млад сержант Иванов." Мина един път край палатките, пък аз съм в болници. Не мога да варя, нацепена петата ми. Да. И вика: "Абе, млад сержант Иванов търси", вика, командира го търси. И аз се измъквам от палатката, викам: "Бе, слушай, да не съм аз. Познаваш ли?" каза генерал Бобев. Викам: "Как няма да го познавам? Абе, ела тук човек с един час да търся." Отивам аз и явявам се: "Добре, генерал, млад сержант Иванов се явява по ваша заповед на вашите благослуги." Забавите, добре, генерал, представям се. Иванов каза: "Той са 25 поделения с далекомеристи. Всяко има отделение и офицер, и викат мене, за колко време може да ги научиш да мерят на далекомер." Викам: "За кой далекомер става въпрос? За 1009, 10 или за кой?" Вика: "1009. И викам: "Ако до всеки, викам, войник има офицер, за да има ред, до обяд всички ще могат да мерят." Викат ме, ама командвам аз, научих ги, регулирах им далекомерите. Нагласени на всеки, защото те не знаят чарковите на далекомера, вътре, които трябва да се сложат на главата. Той е 87-8 година. Да се сложат, да се определят базата на очите, диоптера на всяко око. Трябва да могат да направят. Те не знаят откъде да извадят, защото те са скрити. И Кое да извадят? всички да извадят приборите, с които са мерите базата на очите. Диоптера на окото. Трябва да знае после как се регулира в далекомера, в височина, в разстояние, какви корекции се правят. Тези неща аз съм ги учил като млад сержант, като войник съм ги учил. Да. И ги знам, и ги правя. Трябва да измериш диоптера на твоето око. На всеки е различно. Да. И измерваш си първо диоптера на окото. Всяко око е различно. Различно е. Да. И на всеки човек базата от зеница до зеница е различна. Трябва да е точно, защото иначе не може да мериш. Да. После, като погледнеш на уреда, се виждат 10 фигури. Трябва да можеш да ги нагласиш така, че да се виждат 5. Една горе, две горе, две долу и една в средата. И какво направи сега ти? Науча ги аз. Всеки, това има дълга работа. Всеки трябва да има тетрадка, да има ориентири, на еди кои са разстояния, на еди кои са, определям кои са ориентирите, измерват всичките разстоянията, всеки ги мери и всеки офицер ми казва за разстоянията. Не войника, офицера, защото може да... Офицера носи отговорност. На комшия да речем каже 3500 метра и той да не го закачат и той вика 3500, пък далекомера не показва. Да. И когато има разлика в разстоянието, Да. отивам при него, поглеждам и му казвам къде е грешката му. Защото не може сега
Двама мерят на 20 крачки разстояние, а пък дават 200 метра разлика. Няма такива работи. И когато дойде генерала, като го видя шина, так, добър генерал, заповедта ви всичките могат да мерят с далекомерните 1009 е изпълнена на вашите услуги, да правите.